яждай с баща си. Признай си, че Да ти си пръзна. призная, че съм пръднал, така ли? Хай сега, всички те чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Майко, винаги съм очаквал, че можеш да ме запоставиш пред гостите. Това е в твой стил. Но ти, татко... Синко, няма нищо лошо да си признаеш, че просто си ял нещо развалено. Да си признаеш, че едва не се насра, бе, Я лайнар. себе майката, бе! Бастун! Я си признай какво беше станало, когато имаше разстройство и си беше насрал чорапите и с татко те намерихме по белите плочки по следите, как се беше скрил в килера. Да се бях насрал тогава, нямаше да ми мелите на главата, да ви заеба от буклуците нещастни всичките. Да ви го набие кон, да ви го набие дано. Стига си ревал толкова, бе, надуни го. Не ми казвай какво да правя, бе! Изкофел тапир! Значи смяташ, че тук не мога да се отмерише, понеже съм пръднал. Тогава сега ще проветрим веднага. А са влиза ли въздух, а? Ти се успокой, се може да... Влиза ли въздух сега, бе? Лайнар, такъв цяла вечер правиш сцени с присъщото шамаре най-накрая. Аре, бе, аре, давайте, бе! Аре да се биеме! Аз и ти долу пред блока! И да им покажем на съседите на кой са му по-мръсни гащите. Знаеш ли как смърди хола, когато се прибираш от работа? Дъртофелник скапан! Тук всичките стаи миришат на обществен кенеф, аз излизам. Къде хукна сега, бе? Върни се тук, Ей, бе. само няма да викаш след мен, защото ако се разбеснееш, ще те натикаме там зад шкафа, виждаш ли го? Ще ви пикам на културата и образованието, дърти измекяри. Тонка! Мамка му, някой друг е бил. Жоро Игнатов се казвам, от съдебен спор на Нова телевизия. С нас за... Явно това е универсален израз в панагюрско. И към домашни любимци, и към неканени гости. С нас за... Това е за добре дошли. След като се поздравиха, да разберем за какво са дошли неканените гости. С нас се свърза Лиляна Михалева. Тя твърди, че сте баща на 13-годишната й дъщеря. Коя това, бе? Откъдя на къдя, бе? Абе, Малинко, и теб да те изненадат с 13 годишна щерка. И ти ще реагираш с... Откъдя на къдя, бе? Това не е истина. Откъдя на къдя? Откъдя на къдя? Ще разберем от ищцата Лиляна Михалева. Айде, бе. На колко жени направи? Да не намеквате, че той е градския бик. Бе, откъдя на къдя, бе? Ти имаш лекъл в главата, бе. Михалева не се разбира от дума и Шопов решава да преведе местния израз Бе, откъдя на къдя, бе? на по-разбираем български. Ма отдек на дек, бе. След като и така не го разбра, панагюрския бик мина в атака. Айде, Ма кой те научи да вършиш тия работи, бе? Кой те научи, бе, да кой те мами? Но Лиляна Мома е смела панагюрка и нищо не може да я оплаши. Да се биете. Не. А? Или да донеса голямата пръчка? А? Какво ще кажеш? Какво да кажеш? Той отговор е ясен. Ма откъдя на къдя? Предното включване от крайните махали, засягащо една от най-наболелите теми. Токо! Цялата махала крадат ток. Айде, Нема шо да ядеме, шо да правиме. Кражба колко може и това е. Колко за колко? Кражба колко може и това е. Ама кражба на ток или на нещо друго? Вие по-добре знаете, че ние циганите дори с жените си нямаме брак.